БЦА и за кардио. Не е време за това. Здравейте, приятели, от моя YouTube канал. Аз съм Виктор Терзийски. Това е първото ми видео, което ви обещах. А то е 20 000 калории. Не е време за БЦА и за кардио. Време е за това, което ви обещах. За днешното предизвикателство 20 000 калории, което ще направя. Благодаря, че сте в този клип. Дайте му лайк, шернете го, изгледайте го до край, моля ви, това ще помогне на канала ми. Или нека се позабавляваме заедно днес. Въпреки че ви казах, че не е време за БЦА, все пак е време за БЦА. Спих една доза. Въпреки предизвикателството, ако вие искате да видите тези БЦА, това е новата ми линия БЦА, може да ги видите отдолу в описанието в сайта. Благодаря за вниманието. Пред Kaufland съм в момента, сега ще ходя да купя продуктите за първото хранене, което ще е доста епично, затова останете и изгледайте го, останете и изгледайте целият клип, защото днеска ще бъде брутално. Сега още не съм избрал какви храни, ще ги избера вътре. Купувам ги, отиваме вкъщи да ги ям и ще ги изчислиме колко калории съдържа първото ядене. Закупих повечето продукти, ето сега ще ви ги покажа. Изглеждат доста. А това е примерно за 2 хранения. Не знам как ще е. Ще е доста трудно. Мисля да изчисля това хранене, да не ги давам стойностите на хранене, а да изчисля общата храна. Сега ще изчисля тази храна тук колко калории, когато отида вкъщи. Започвам да я ям колкото изям от нея. Със сигурност ще трябва да я ям на части, защото е огромно количество. Това е част от това, което трябва да изям и просто не знам как ще се справя, но ще наблюдаваме. Така, ако ви е интересно видеото, дайте лайк, останете в него. Ще бъде интересно, гарантирам ви. Това е доста трудно предизвикателство. След малко ще ви обявя неща и за giveaway. Благодаря, че сте във видеото. Вече съм вкъщи с храната. Ще изчислиме калориите и ще видим колко точно са те и какво ще трябва да докупя, за да достигна днес 20 000 калории. Другото, което искам да ви кажа, две много важни неща. Всеки написал коментар в този клип и в предишния може да спечели една от тези тениски, които са лимитирани. Имам последни бройки, 3-4 бройки имам от тях. Всеки написал коментар на това видео и на предишното ми видео ще участва в giveaway, в томбола. Ще изтегля и ще ви ги раздам. Така, ето ги тениските. Съм ги наредил тук да ги видите. Другото важно, което искам да ви кажа, че линията ми от хранителни добавки беше напълно обновена. Всичките продукти са напълно обновени с нови формули, нови дизайни. Всичко е абсолютно по нов начин, за да действат още по-добре. Благодаря на всичките ми клиенти, всичките, които пазаруват от моите продукти. Благодаря и на новите, които се добавят постоянно. Искам да ви покажа сега дизайните, защото лично аз съм ги правил с Кристиан Димитров. Ми помагаше. Това са мултивитамини, БЦА, L-карнитин, синефрин и Testo Power, който е един от най-продаваните ми продукти. Но в друго видео ще направим кое точно какво е, как действа. Сега продължиме с яденето. Ето ги храните. Диетична кола, която не се брои, защото течностите не се брои в това предизвикателство. Нуклема 400 грама. 5 круасана, 4 понички. Един десерт пак, като закускане квасорихи с сиропче. 2 шоколадови топчета и 800 грама чизкейк. Всичко това е около приблизително 8000 калории. Все пак не мога да изчислим, нали, с точност тия храни, но приблизително е толкова. 8000 калории, което ще рече, че след тия хранения, като направя това, аз не знам дали това мога да го изям наведнъж.
Не съм много убеден, че ще го изям, особено нутелата е невъзможно, но ще опитам да изям колкото мога. Така, това са 8000 калории. Трябва да добавя още 12 000 калории ще ми останат да добавя, което си е доста сериозно. Ще видим как ще го направя. Това са 8000, започвам да ги ям и ще видим докъде ще стигнем. Не знам дали това е възможно. Наистина вече не знам дали това е възможно. Просто може като останете да изям 10 000 калории и да всичко да се приключи. Ще бъде дълъг и гаден ден. Отново ще има почивка. Не мога. Ще бъде адски трудно. Отново ще има почивка, ще бъде адски трудно, просто няма как. Излизам да хапна нещо друго. Защото така като си помисля вече за тази храна и ми става лошо. Сега ще видим какво ще ядем. Страхотна запеканка съм си взел. Това. Не мога да навезем апарата, виждате, и едно бурито. Двете неща са около 2000 калории. Което ще рече, че на масата има 10 000 калории с това, което изядох. И започваме. Чувствам се зле. Отивам да легна за 2 часа, не издържам. Много ми е зле. И продължаваме. Искам да отправя един специален поздрав. Това е специален поздрав за всички, които викаха, че няма как да стане. За тях е така, здравейте отново от влога. Той стана доста дълъг. Както за вас, така и за мен. Пътувам към Макдоналдс. Чувствам се средно, защото вече е много тегло положението. Никога повече няма да направя такова нещо. Но сега, понеже съм обещал, няма как и продължаваме напред. Както харесвам тази реплика на един много известен българ. Продължаваме напред, се включва от Макдоналдс. Готови сме с това. Пак лягам за малко, защото сладкото знаете, че е много трудно. После лягам и продължавам после да ям. Почти съм на... Така. Почти съм на края на тежкия ден. вече чувствам смазан. Боли ме главата. Много жестоко. Лошо ми е, повръща ми се. На 16 000 калории съм. Изчислих, ще трябва да направя ни шейкове тук. От мляко, сладолед и тутки. Ако сте чули този десерт, сигурно знаете. Ни бисквитки. Така, сега ще ви покажа. Ето. От десерта. Така. Така, трябва да изпия около, сега ще ви кажа, 2 литра мляко, 1 кг сладолед и 1 пакет голям с тутки. И завършат 20 000 калории.
Започвам да го правя, вече нямам сила да снимам нищо да правя, почти нямам батерии на апарата. Ще цял ден снимам как ям. Стартирам. Два-три шейкера трябва да направя такива. Продължавам да го пия. Забравих стойката, нямам много батерия, гаса апарата. Ще се включа на последната чаша вече. Даже не знам какво говорим вече. Здраве! Искам да ви благодаря, че гледахте видеото. Ако ме питате защо нямах ще край видеото. Заспах. Сега е следващия ден. Този клип вече не е деня, в който изях калориите. След обяд е. Спах цял ден. Беше нещо брутално. Това със сигурност никога няма да го повторя повече. Надявам се да съм ви забавлявал. Надявам се да се абонирате за канала ми. Надявам се да ви харесва клипа и да го харесате и да го споделите. Това е последният такъв клип, който правя. Следващите клипове ще са доста по-интересни, с неща, които ще са ви полезни. Да постигнете и вие формата, която искате. Ще ви давам много информация, напълно безплатно. Следващото нещо, което ще направя е да тичам през една гора, която е около 3 км и нещо. Ще видя за какво време ще я мина и започвам вегетарианска диета. Това е предизвикателството. Всяка седмица ще качвам клип. Ще има как тичам през гората, ще е първия клип сега. За колко време ще я взема. После full day of eating, цял ден какво ще ям на вегетарианската диета. После някаква тренировка ще направим и след това на края на този месец, който ще е на вегетарианската диета, пак ще направя това с гората, за да направим съпоставка. Дали съм се подобрил, дали съм се влошил, ще започна специални тренировки за това нещо. Ще е доста по-интересно, така че останете с мен, наблюдавайте канала ми, абонирайте се за него. Благодаря ви, че бяхте с мен. До следващия път.